че ще бъдем такава до край и ще пресечем тези долни спекулации, които сега вървят, че сме се спогодили с някого. Не се спогаждаме с никого, освен с интереса на народа. Какво предлагаме? Готови сме вече с промени в енергийния закон, защото хората, които излязоха на протести, искаха цените на тока да паднат. Къде са монополите? Ами те са пак тук и пак ни ограбват. Защо не ги махна ГЕРБ? Защото не посмя, а може би защото получаваха рушети от тях. Защо не ги махнаха другите правителства преди това? Не знам, нека да отговарят. Ние сме за изгонване на чуждите монополи веднага от България. Този, който е на власт, изпълнителната власт, защото ние имаме 7,33%. Когато имаме 37%, аз ще сложа плана Сидеров и ще кажа, работим точка по него. Сега ще ви гледам на вас сира и ще бъда контрол и гарант, че няма да изкривите нещо по пътя на интересите, лични, партийни и олигархични. Това ще бъде атака. Гарантирам ви го, ясно ви го казвам. Трябва да се направят няколко неща много важни веднага, да се свалят сметките за тока. Имаме тези предложения. Този, който ще бъде премиер и министър-председател и кабинет, ние няма да го подкрепим. Няма да гласуваме и за председател сега, който бъде предложен от ГЕРБ, БСП и ДПС. Няма да предлагаме и заместник-председател. Ние не сме за постове в Народното събрание. Не искаме заместник-председател. Избирайте си го. Имате си достатъчно гласове. Народът ви даде достатъчно мандати. Споразумявайте се помежду си. Правете каквото трябва да правите в интерес на народа. Посипете се с главата с пепел. Покайте се за това, което правите и си влезте в ролята на народни представители. Направете полезните за България неща. Всички ще ръкопляскат и България и Атака ще каже да, правилно. Ако не ги правите обаче, Атака първа ще каже долу, оставка, протести, избори. Първи ще изляза навън и ще поведа протести, ако следващото правителство, което е да е то, пак повтарям, ние няма да подкрепим нито едно предложение за председател на парламента, откъдето и да идва то. Няма да предлагаме заместник-председатели в това ръководство на този парламент. Няма да подкрепим нито един министър-председател и кабинет, от когото и да е предложен той. Ние ще гледаме какво ще прави този, който получи вод, който състави кабинет и който тръгне да управлява. Ще искаме, ще настояваме и ще се борим с корупцията. Аз държа да работим с корупцията така, както до сега не се е работило. Ще излязат наяве всички далавери, правени от предишни правителства, начало с служебния кабинет, който направи няколко сделки вече и там има хора за следствие. Кабинета на ГЕРБ, предишното тройно управление и по-предишното и по-предишното. Както виждате, мъдрия и балансиран и много справедлив български народ не допусна в парламента тези, които колонизираха България през 1997. Костовци, сини и други там разновидности. Не ги допусна. Каквито и усилия да правиха те, каквито и хватки да правиха, каквито споразумения да правиха и да се споразумяваха с ГЕРБ, те не успяха да влязат, защото българският народ вече осъзна, че ние живеем в колониално робство, както пише на корицата на плана Сидеров. И че това колониално робство може да бъде премахнато само с решителни действия, които са изгонване на чуждите монополи, връщане на златодобива в български ръце, връщане на печелившите сектори в български ръце, защото само за 2011 година бедните, обедняващите, мизерстващите българи са оставили в касите на чужди вериги монополистки 28 милиарда левчета български. 28 милиарда, дами и господа. А целият републикански бюджет за тая година същата беше 18 милиарда. За какво говорим тук? За европейски ценности, за 2020 и други такива дъвки. Престанете с дъвките, слезте на земята и вижте какво е положението. Положението е трагично. Ако не се направят решителни мерки, ако не се повдигнат доходите на хората и то на най-ниско платените. Аз не знам, тук сред гостите сигурно има дипломати, има представители на богати държави, които ограбват България и я колонизират. Искам да им кажа на тях, че в България има 583 хиляди пенсионери, които живеят с минимална пенсия от 145 лева. Дами и господа, представители, превъзходителства. 145 лева на месец. Това са 73 евро. Запишете си го някъде
и се запишете отдолу на месец, не на ден, на месец. И предайте на вашите правителства, че в България повече от половин милион души живеят така. И се заинтересувайте най-после от това как живее народа в България. Не дейте да идвате тук с надути бузи и да ни обяснявате как се прави демокрация от Брюксел. Елате да видите как живее българския народ. Елате да видите как живеят инвалиди, които не могат да си купят лекарства и не могат да си вземат асистент. Елате да видите как живеят 2,5 милиона пенсионери, които са работили цял живот за България. И тогава ни учете на демокрация. През всички тия 23 години, вие, представителите на Европейския съюз, не казахте една дума за корупцията в България, за ограбването, за приватизацията, за колонизирането на държавата, която ни превърна в страна от третия, не четвъртия, от петия свят, защото в момента нашите доходи са по-ниски от доходите на редица африкански държави. Нищо не казахте по този въпрос, само припявахте едно и също. Реформите, реформите, реформите. Кои реформи, които ни загробиха, които не превърнаха в най-бедната и най-нещастна държава в Европа? Тези реформи, ние от Атака, българските националисти, казваме не на тези реформи. Ние искаме приватизацията да се разгледа от начало до край. Ние искаме концесионните сделки да се разгледат от начало до край и да бъдат прекратени тези, които ограбват по няколко милиарда на година от нашите златни находища. И това го знаете всички, не си правете оглушки. Десетки пъти го казвах от тази трибуна. Десетки пъти казвах: Борисов, прекратете тая концесия. Мълчание. Защо? Защо? Защо допуснахте да ни ограбват? Защо допуснахте през всички тия години и другите правителства, които бяхте, България да затъва, да затъва, да затъва и сега ще започваме отново. Сега ще се прераждаме. Те някои хора не могат да дишат вече, те не могат да мърдат. Те не вярват нищо, ни в Господа, ни в дявола. Вие разбирате ли, че вече имаме народ, който не вярва в нищо? Той е потънал и гледа като безпомощно дете и чака някой да му подаде ръка. Ние пак си говорим тук за велики идеали и принципи и за програми 2020 и за евроатлантически принципи. Не, има едни принципи, те са да работим за народа си. Ако не почнете да вдигате доходите веднага, ще получите отново омерзението на българския народ и ще има не само избори, ще има протести, може да има и гражданска война. Казваме го с загриженост, защото не го искам, но може да стане. Ако не се хванем в ръце, Атака ще